Първо, добър вечер на всички. Нека почнем така наречения наш форум. Първо да ви обясня за какво става въпрос. Както знаете, преди известно време нашият съгражданин Георги Георгиев е пуснал една жалба до изпълнителна дирекция и там Югозападно предприятие, че има нарушение по лова. Аз така тая жалба не съм я виждал, не мога да ви дам повече разяснения. В тая връзка днеска сме се събрали да поговорим по този въпрос. Значи, наши гости днес тук са господин Дамян Дамянов, заместник директор на Югозападно предприятие, директора на Горското господин Клодов, главният секретар на Националната организация Григор Богов и заместник кмета на града господин Илиев. Така че, за да стане ясно за какво иде реч, нека искам да помоля господин Дамянов да ни разясни за какво иде реч относно тази жалба. Господин Дамянов. С няколко думи, това е жалба на ловно сдружение Средногорец относно незаверени ловни билети на членовете на Средногорец за 2012 година от страна на териториално поделение Държавно горско стопанство Ихтиман. Жалбата е от преди повече от 20 дни, но голям обем материали в края на проверката имаше, които трябваше да се проверят. Това се и забавихме. В хода на проверката, в интерес на истината и на обективността се констатираха доста неточни действия от страна и на териториалното поделение, и на сдруженията. Идеята на нас като предприятие е да няма ловци, които да не могат да упражняват правото си на лов, т.е. да не се създават безсмислени напрежения, защото аз от 30 години се занимавам с това нещо и в общи линии всички ловни спорове са породени най-вече от междуличностни отношения и не са свързани с практикуването на ловния спорт. Ние сме направили нашите заключения, съответно съм ги представил на комисията. Просто бяхме се разбрали да се насрочи общо събрание. Значи, в основата си спора е, че има създадени, и то не е спорно, защото е, че това е под някаква форма документирано и в Държавното горско стопанство, че има сформирани по две ловни дружини за един район. Това са районите на Живково и Беличко. След като се провежда процедурата по пряко договаряне за предоставяне на стопанисването, е определен срок, в който да бъдат направени общи събрания на тези дружини. И за мое, не знам за ваше, ама за мое голямо съжаление, такива събрания не са проведени. И от тук нататък как да кажа, малко маскарена цялата процедура, защото аз се абстрахирам, не знам кой дали ме познавате, не ме интересува сдружение, не ме интересуват личности, интересува просто нормалното практикуване на лова. От тук нататък се създават, както усещам, доста сериозни проблеми. Една част, каква част е от вашето сдружение, бивши членове, някъде около 70 човека имат незаверени билети. И идеята на днешното събиране беше да събереме тук в Ихтиман и да уточниме кой е в крайна сметка. Защото в материалите, които са в Държавното горско стопанство, има записани съмнения относно достоверност на протоколи, има подаден сигнал от прокуратурата, но това е с близо едногодишна давност. За съжаление, предвид
аз може би се повтарям, така създадените взаимоотношения, тези, които нямат заверени билети, отказаха да присъстват на една такава среща, което в общи линии допълнително затормозява цялата работа, която сме се наели да свършим, защото според мене и според закона не е работа на държавата кой къде ще членува и кой къде ще кой нов. Работата на държавата е да предоставя кочани с разрешителни, да ви пожелава наслука и да ви контролира как ловувате. Така че, за съжаление, най-лошото е, че тук е омаскарена цялата доброволна процедура на членство, на обединяване и така нататък. Това е с 5 приказки повода за това събиране. Основанието е жалбата на тези ловци от Средногорец. Сега там има спорове дали това е легитимно или не. Ние не сме органа, който ще решава дали е легитимно или не. Но идеята беше да събереме хората и при добро разбиране на проблема да може да бъдат заверени членските карти, за да може всичко да се нормализира, но явно и с тази среща няма да стане. Така че това е повода да ви събираме, за съжаление, на празника на града, доколкото виждам. Вместо да се занимаваме с едни по-приятни неща, ние си в общи линии губиме от ценното вечерно време да разискваме стари работи. Но това е с 5 приказки проблема, който съществува. Сега, защо казвам, че има допуснати доста пропуски? Защото от една страна имаме едни дружини, на които са заверени билетите, след това се сформират други дружини. При проверка в регистрите има много хора, сигурно и от вас, които и в момента не са членове на тези дружини, за които се претендира, че членуват, и въобще една абсолютно неприятна история, която аз се опитах да реша по най-дипломатичния начин, обаче явно съм слаб дипломат, нещата не се получават, така че ще продължим да разнищваме, за да стигнем до приключването. Значи аз имам цяла папка документи, не искам да говоря празни приказки, но примерно ще цитирам един човек, това е номер 1, Борислав Кацаров, който е в списъка на членовете на Веринско от 4.7.2011, а в регистъра на Агенцията по горите той се води в някаква дружинка Бърдо, не знам кое е. Бърдо Бузик. И така нататък. Ето, всичките тези неща са предпоставка за едно некоректно решаване на нещата. И нашата цел, аз ходих в Централния съвет на Съюза, беше да седнем тук всички и да го решим въпроса, обаче явно не би. Днешна дата няма да стане. Това са нещата, ако някой нещо конкретно го интересува, на разположение съм, мога да ви дам всичките подробности. Благодаря ви. Сега, колеги, до това, което чух до тук, аз съм длъжен пред вас да дам едни пояснения и разяснения относно това, което чух. Значи, от страна на Сдружението и от страна на законовата страна, каквото пише по закон, това е свършено и направено. Самите вие знаете как се правиха събранията, как се учреди всичко и как се направи. Така че в така наречената система нашите имена фигурират вътре, ли, че един се води тук, пък и на друга страна ние нямаме вина, защото ние нямаме достъп до тая система. От нас се иска в определен срок ние да дадем нужната документация, която съответните органи да я вкарат в тази система. Това ние сме го направили. И мисля, че от страна на Сдружението ние нямаме никаква вина за тази ситуация, която се е породила. Другия въпрос, който е много актуален
този господин Георгиев като какъв пише тази жалба. Те казаха, че той от Средногорец. Но кои са Средногорец в правния мир? Кои са и къде са? Защото ако действително сме една правова държава, би трябвало да почнем да изхождаме от тук. Кои са и защо са? Значи, има закон, този закон определя сдружения, дружини и така нататък. Ние, каквото се иска от нас, сме го направили. Издържали сме една процедура, която процедура протичаше в продължение на 3 месеца и всички изисквания, които се е наложило да ги направим, ние сме ги направили. И не мисля, и съм горд с това нещо, че ние сме се събрали тук и сме готови да даваме отговори пред хората за това нещо, което се е случило. Това, че има някакви амбиции, ние не сме длъжни да отговаряме за него. Той си носи отговорността за това, което е направил. Така че ние най-накрая трябва да сложим точка по този въпрос. Аджаба, ние си плащаме за това нещо, искаме да упражняваме този спорт, не ни се позволява. При положение, че сме изпълнили абсолютно всичко, което го изисква закона. Господин Данялов, имате дума. Вижте, ще правим кръстосен разпит тази днес. Мене ме питат хората, Вижте, тук не става дума дали някой от вас е виновен. Вие с чиста съвест мога да кажа, че не сте виновни. Но има виновни, ако щете, и длъжностни лица, защото спазването на процедурата не е само да се направи едно събрание, а всеки един в това събрание трябва да отговаря на някакви критерии. Значи не може ловец не заверил женския си гнуз да участва в събрание, нали сещате? А в същия това регистър, който, за съжаление, аз пак ви казвам, и аз не го вода, и нямам и достъп вътре, при събрание, проведено на 4-7, има заверка на ловния билет 9-ти месец. Значи така или иначе има допуснати пропуски. Аз не ги кръщавам и нарушения. И не става дума, пак казвам, за Средногорец, и не става дума за Георги Георгиев. Става дума за 70 ловци, които допреди 1 година са ловували заедно с вас. Разбирате ли какъв е проблем? Да, кажете. Ние, както знаете, сме отворени хора. Дадем се шанс на който иска да заповяда. Нито сме върнали, нито сме гонили. От тези 120 човека. От тези, да кажем, са се върнали при нас към, може би, 30-40 човека. Кой ги е гонил другите, които вие казвате? Значи те имат някакви амбиции. Прямо това движение, прямо нещо друго. Какво може да направим ние? Колко пъти ги каним? Сега всеки от домани, това е доброволна организация. Какво да направим повече? Ставаме автомобили предвидени да напуснем. Значи аз не случайно казвам, вие сте отворени, обаче ако се съберете и седнете заедно, може да затворите страницата. Докато те седят по същия начин, както и вие, и казват, ние сме ловците, защо трябва те да наприемат. Дайте отговор на този въпрос. Най-малко аз мога да го давам. И не искам, и нямам претенции да го давам. Значи при положение, че те са депозирали молбата на връщане пред управителен съвет на това движение, значи те не са ловци тук. Не съм съгласен, защото по документи са. Затова ви казвам, че нещата са доста комплицирани. И точно така, само че не съм ги сбъркал аз и сега трябва да изчистя кашата. Разбирате ли? Защото по същия начин някой ги е направил и правейки ги ловци, те имат резонните претенции за тези райони. Сещате ли се какво става? Може ли да има въпрос? Да. Може ли да попитам само едно? Вие защитавате ли ги? Никого не защитава. Ами тогава, какъв управителен съвет сме, като ние сме им дали 4 месеца и вече 3 месеца да си обърнат? Не,
молбата са дали, те са си дали със собственото желание да ги освободиме, ние ги освобождаваме с добро намерение. Защото от тия 100% вие не ги познавате. Обаче те са мои приятели и близки. И в края на кращата сега ни обвиняваме, че ние сме ги освободили Значи, когато тези ваши колеги напускат Сокол, няма такова нещо. изслушайте ме само още едно изречение. Ако някой в лицето на длъжностно лице беше казал, вие нямате право на заверка на ловни билети за 2011, тази среща нямаше да я има. Но някое длъжностно лице, което е по име да назова, им заверява билетите за 2011. И при това условие ние сформираме по 2 дружини на район, което за съжаление е записано в протокол с подписите на един куп лица. Разбирате ли, няма защита на никой. Просто има документи. И аз не обвинявам вас, че не сте ги канали, но искам да разберете и техната Господин Дамянов, пак искам да подчертая, значи те са напуснали сдружението. Обаче те, и слушайте, значи тая заповед, с която им се заверяват билети, тя е анулирана. Не е верно. Как ще не е верно? Има протокол от проверка, в която е записано, че едната заповед отменя другата. Само, че една точка, а не е цялата заповед. Значи ние имаме Не съм подписал протокола. Как заповедта е анулирана да... Само, че новата заповед... Ние тая заповед е много добре знаем. Сменена е само една точка. Моля ви да се изслушваме. Но не и самото анулиране на билет. И след това, кой се случва според нас? Заповедта за анулирането на заверката е в сила. Не е от отменено анулиране. Значи, Петя, Венци, изчакайте. Аз мисля, че моята работа, за която бях дошъл, да ви кажа какъв е проблема, да свърши. Днеска съм от 6 часа в движение, ако ще ви ставам виновник на събитието, извиняйте, няма намерение. Аз не мисля, че... Не, далеч сме от смисъл за това нещо. Аз не съм дошъл да ставам адвокат на Билаки. Искам само 5 думи да ви кажа. Тази среща е организирана от господин Дамянов. Дошла е при тях жалба и той е длъжен да откликне на тази заповед. Господин Колдов с него тук. Така че аз не мисля, че това са хората, които са виновни. Виновни са тези, които са тръгнали след този човек. Аз, освен да го определя като мазохизъм или нещо от този, нямам друго определение. И другото, което смятам, че на вас ви е ясно, е тези хора, които продължават да гравитират към него, те искат да няма ред. Ако и вие това искате, дайте да го направим така. Аз наистина ви благодаря и аз мисля, че трябва да благодарим и на колегите от горите, че са си направили труда да дойдат тук, за да се реши един проблем. Тези хора сигурно един ден ще се върнат на себе си и ще решат. Сигурен съм, че така ще стане. Сега, аз не искам да давам квалификации на този човек. Аз мисля, че той не е виновен. Виновни са тези, които и в момента са с него там. И още веднъж ви казвам, той се опитва да им внуши, че по този начин те ще бъдат без контрол. Ама мисля, че колегите от горите се изтъпват здраво на краката и просто няма да се размине на никой. И не знам точно как ще се развие, защото наистина е параграф 22. Господин Дамянов ви каза, има много грешки допуснати, има неща, които много трудно се оправят, но в край на кращата вие сте хората, които трябва да решите какво и как ще се случва. Сигурно тези хора имат, които даже не подозират какво се случва. Почти съм сигурен. Може да един или два, но съм сигурен, че не знаете какво се случва. Така че, аз мисля, че от името на националната организация и искам да знаете, че ние подкрепяме това ръководство на дружеството в Ихтиман. Ние подкрепяме вас и ние сме твърдо за ред и законност да има. И предполагам, че никой не иска нещо по-различно. Така че извинявайте, че така намесих. Значи, господин Дамянов, аз се извинявам се, ако сте се почувствали обиден от това нещо, но
действително нещата са такива, каквито са. Сега, така и така сме се събрали. Явно този въпрос няма да се реши от нас, но нека поне дам думата на човек, на тия хора, които поне са се осъзнали и се връщат те да ви обяснат нещата такива, каквито са. Венци. Венци Боев се казвам от село Живково, Вецкам новна дружинка Живково. Сега аз, господин Дамянов, искам да ви обясня какъв е случай, защото аз съм от хората, които това лице, съжалявам, че не е тук, Георги Георгиев, по прякор паничката, успя да ме заблуди. В тази зала присъстват 10 човека още, които бяхме подведени от него. Значи идеята беше следната. Нашето село никога не е имало 20 ловци, съгласно новия закон там от 2009. Сега ги имаме тия ловци. Направихме събрание 2010 година, учредихме дружинка с целта да бъдем към ловното сдружение Сокол и Тиман, не да правим някакво друго сдружение. С течение на времето така, ние ловувахме, тъй като нямахме територия, новия план ловно-стопански райони не беха подписани, ние ловувахме на територията на село Бойрица, където бяхме и преди. С течение на времето лицето Георгиев успя чрез чести посещения с нас, там ловни излети, комплиментите такива, да ни убеди, че ако направим двете дружинки Живково и Бори и Велинско сдружение, так всичко ще бъде прозрачно, чисто и така нататък. Сега какво става? Значи, ние излязахме от сдружението 130 ловци. Бяха ни издадени, аз си нося тук една карта, която ще видите, после ще я покажа и с това ще си търся парите, които това лице Георгиев ни завлече. Сега, парите, това са 12 000 лева, 130 човека по 95 лева, го сметнете, примерно. Сега, да ви стане ясно откъде идва заверката на този билет за 2011. Сега, по телефона ми се обади Димитър Стоилов Очивков, който беше избран за председател на дружинката. И ми каза, че трябва да отидем, не можем да се регистрираме в сдружение Средногорец, не ни регистрира Софийски градски съд, Софийски окръжен съд, и трябва да отидем, за да заверим билети към Арабаконак, при Пиперков. Това ми беше съобщено по телефона. И аз му казах, където и да сме, към което издружение, само и само всички тия хора, всичко да е редовно. Събраха ни, отидаха и ни раздадаха карти членски от Арабаконак. Завериха ни билетите, но това лице Георгиев не е превел парите. И Пиперков дойде, нали така беше? Дойде, пусна си жалба и те ни събраха обратно картите. И анулираха тези билети, заверката на тези билети, разбирате? И след, картите. Значи, и след това лицето Георгиев ни издаде ето това, може да го снимате, колкото искате, което аз ще си пусна жалба в... където му е мястото, да, вижте много добре, това съм аз и от тук заверка всичко. За това така става. И ние сме тук в тази зала 6, 7, 8 човека или колко сме, които се върнахме обратно. 10 човека аз виках едно събрание и казахме, че излизаме, искаме да се върнем към Сокол. И тия хора ни приеха. Той същия човек ни събра парите и когато го питах къде са парите, каза, че са в банка. Но в коя банка са? И съжалявам, че ги занимавам, но голяма част от вас не знаят каква е истината. Значи той продължава да манипулира хората. Даже той с вашето име в момента спекулира, че човек от Благоевград е така ли, момчета? Всичко е готово за едрия лов. Този човек не мисля, че трябва да се занимава, но аз ви казвам истината, защото аз съм бил от двете страни, така да се каже. Нашата идея беше ние да сме си ловна дружинка Живково към сдружение Сокол, а не да излизаме. Но благодарение на неговите машинации, ние даже, аз не мога да ви отговоря как така стана, как бехме в Арабаконак, какви неща си, какво. Аз не мога да ви... Аз не ви отговоря, като има и написано. Значи... Това е параграф 29. Има един подпис. Единството, което е истинско, е протокола от събранието на ловците в Живково, които сме от 2010 година, там юли или август. Това е единството. Всичко останало са и подобни такива неща. Благодаря за вниманието, извинявам се, че...
но ми го върнете, защото се търси с капела. Значи, до кое дело се стига? Добър вечер, драги гости, скъпи колеги, уважаемо ръководство. Предлагам ви, тъй като днеска е един светъл празник, български, в който така подобящо място намират традициите, свързани с българското семейство. Затова искам да направим така един аналог, че ние сме едно голямо семейство. И за да бъдат нещата подобаващо ясни, мисля, че сега е един от моментите всеки да каже каквото смята. Напред искам да благодаря на, както се подобава, на домакините в лицето на заместник кмета и да изкажа своята благодарност за подкрепата, която се оказва на Сдружението по различните наши съюзни инициативи, чрез предоставянето на за ползване на различни терени, както и предстоят и предстоящи мероприятия. Искам да благодаря и на директора на Държавно горско стопанство господин Кодов, който така, аз не съм специалист, а според мен много достойно отстоява интересите на институцията, която представлява, и това и много умело ни подпомогна в нашата работа, за да може да не се допускат за напред грешките, които по един или начин по административен път са допуснати. Искам да благодаря на господин Голов, който за наше щастие, за него не знам, вече е много чест посетител и така непосредствено ни подпомага при решаването на отделни проблеми с методическо ръководство. Не на последно място, обаче искам да благодаря на господин Дамянов, който така много доблестно поставя въпроса, казуса, който имаме за разрешаване. И искам да благодаря основно на колегите, които са от тези две дружинки, които за пореден път търпят униженията, дори мога да кажа, да не могат да открият лова подобаващо, и това го приемат стоически, без ексцесии и без да се нагнетява излишно напрежение. Мисля, че тяхното поведение е достойно за уважение и ние им държим нашата благодарност, за да не се получава да се стига до неприятни случаи. Благодаря на колегата Венци Бонев, който така синтезиран вид, дори прекалено синтезиран вид, успя да разкаже за многобройните правонарушения на лицето Георги Николов Георгиев. И както разбирам сега, той продължава да поддържа този си образ на войвода и продължава да манипулира хората, да злоупотребява с тяхната неосведоменост и съответно да създава това напрежение между нашето сдружение и институциите, които ни контролират. И това е елемент винаги да има капка недоверие. Аз още един път благодаря на господин директора, господин Кодов, че така се отнася принципно към всички тези сигнали. Същевременно и контрол, който се осъществява, е действен и аз смятам, че ще излезнем съвместно с чест от тази неприятна ситуация. Няма да се повтарям. Колегата Бонев разказва за какво става въпрос. Аз смятам, че е време
да се самосезират и правораздавателните органи по отношение на тези му действия и един път завинаги да бъде сложен край на тази уникална ситуация. Просто ще се въздържа от други квалификации, за да може наистина да излезем с чест и да бъдем достойни наследници на тези, които са създали това сдружение преди 120 години. Благодаря ви. Значи, ако има някой да добави нещо, има думата. Ако мислите, че нещо може да кажете повече от това, което се казва, заповядайте. Сега е момента, а не после да си говори по двама, по трима. Това беше, онова беше. Мисля, че обективни сме, реални сме, това е действителността. Каквото си го съградим, това ще го ползваме. И сега само искам да ви кажа, че на този етап, като актуализация на членски състав, на хора, всичко е направено до последния човек. Ние, ако каже горското, също имаме готовност да дадем актуални списъци до последния човек, кой къде членува, каква бройка са и за какво и да реч. А пък вече кой ги вкарва в тая система, да ги вкарва и да се оправи. Да се знае всека една дружина, колко народ са, какви са, що са и откъде са. Това е, което ние можем да направим. И ние сме готови и на този момент, и на минутата да го покажем и да го направим. Това е, което мога да кажа. Сега пак искам, защото самият аз не останах с убеждение какво правим от тук натам. Другата седмица тези хора ще ловуват ли или не в тия два района? Значи вижте, ние го спряхме да ловуват на чиста добра дума. Да, няма официална заповед за спиране. Аз се обадих, това говоря, да сте го спряхме. Също аз се обадих и хората не влязоха в тия райони и така беше. Трябва право да продължим да го спираме, защото има редовен договор, така че може би, със сигурност ще си имало. И това ми беше въпрос. Да, нашата ще е духа да видим как. Само, аз пак ви казвам, от страна на сдружението не носи отговорност за другата страна. Каквото зависи от нас, сме го правили и го правим. И се придържаме към закона. Това е. Златко, искаш нещо да кажеш? Да, искам особено към господин Дамянов. Аз не го виждам като виновник за тия разводи, а като всички нас жертва на паничката, който го познавате не от вчера. Той с вас е имал... Никога не мога да бъда жертва на паничката. Това няма да стане. Искам, изслушах ви, моля да ми изслушате. Факта, че сте тук, а него го няма, е красноречив. Друго, факта, че те ги няма, а ние сме тук, всички, изслушваме се, разговаряме сметан, възпитано, показва какви са ни мераците. Него защо го няма? Той в съда, като се съда двама, трябва и двамата са там. Не може един е там, другия да го няма и да реши процес. Друго, беше 9 месеца ли беше председател? Осра всичко и сега продължава да роби. Като ти го пръсте! Не знам дали има тук човек, който да не е излъган от него. Ако седна му казвам, издънците нема стигне до вечера време. Какъв е смисъл да се събираме така безцелно? Целта му е едно, да разделя и да владее. Сваляме в главата някаква мука, че може да направи ловно стопанство на територията на... Това е от години наред, от 15 години и постоянно ще роби. Ще се разкарваме ние тук, няма защо. Факта, че движещата сила на този инцидент е паничката, не трябва да го коментираме повече. Знае се. Държавата го подкрепя. Абе, подкрепя го държава. Браво!
Николов беше, кажете нещо. Искам да ви кажа няколко думи само за регистрите, защото стана въпрос няколко пъти за регистрите, които се водят за ловците. Значи, вие сега може да ми подадете информация. За мен не е проблем, аз си я получи тази информация. Обаче това е нещо, което постоянно има движение в него. Всеки един днес е в дружинка Живково, утре иска да отиде в дружинка някоя си извън вашето дружение, някъде. За да има актуални списъци Изпълнителната агенция по горите, всички ловци трябва да бъдат с заверени ловни билети. Това е единственото точно и актуално по всяко време състояние на членовете на вашите дружини. Така че, когато има заверен билет, в системата излиза този човек от кое ловно сдружение и от кола ловна дружина. И по всяко време може да се види това движение, къде е бил и къде е ходил и какво е правил. Това, което имам да ви кажа. Нещо друго, ако ви интересува, мога да ви отговоря. Но за да има актуално състояние, трябва да имате заверени ловни билети, не членски карти, ловни билети. Това е. Колеги, за тези, които не знаят, преди да дойдем тук, мина поредното заседание на управителния съвет. И там един от въпросите, който беше разискан, беше това, което постави господин директора. В член 11а на правилника за прилагане на закона за лова и опазване на дивеча пише, че ловните сдружения са длъжни към дата 31 октомври да предоставят сведения за ловците, заплатили членски внос до 30 септември. Тоест, това, което пише в нашия устав, член 13 алинея 1, че членове на сдружението са тези, които признават устава и предплащат членски внос. В член 15 пише, членския внос се плаща от 1 декември до края на февруари на текущата година. Който закъснее, тече по следващия член 16 лихва и до 30 септември, който е заплатил. След това се дава сведение, както каза господин директора, в Държавно горско стопанство. Сведението е съгласно член 30 алинея 4, ловната площ на всяка дружина, трите имена, егенето и отстрани изписано за улеснение на колегите, които са над 65 години. За изчисляването на минимално изискуемата ловна площ за един ловец по член 22 алинея 2. Това е положението. Сега използвам тук тази аудитория да уведомя и тези, които по обясними причини не са участвали в заседанието, да си предупредят колегите, да бъдат така добри, да си платят членския внос и да отидат да си заплатят, както е си му реда, в горското стопанство. Тъй като в този член 12, който разисквахме от на управителния съвет, пише, че освен, че сме договорна организация, извинявам се, един от принципите не е равноправие. Значи не може един да плаща, друг да не плаща и всички да сме членове. На 30 се удря чертата, тъй като системата, която имаме въведена в счетоводната програма, там има с кой е касов ордер, на коя дата е заплатено и няма как след това да се направи манипулация. Така че това, което предполагам, че имаше господин председател Васил Чавдаров, може и към този момент да подпомогнем съвместната работа с Държавно горско стопанство, да изясним членския състав, но с уговорката, че на 100% ще бъде ясно след дата 30 септември, както е по закон, защото няма как да ги санкционираме хората сега към момента. Това е, което имам да ви кажа. Благодаря. Аз да сложа точка. Здравейте, момчета, така, опитвам се така да се, обърквам се към вас, защото повечето ви познавам.
Сега аз не бях много в час преди да дойда тук. Отвънка с Васко така си поговорихме. Знаех горе-долу за какво става въпрос, но не ми бяха ясни нещата. Значи, чух тук от господин Дамянов нарушения. Дайте ги тия хора, които са направили нарушения. Аз мисля, че има законов начин да се въздейства на тия личности. Точно така. Нарушени неща, нарушени списъци, нарушени не знам си какво. За всяко едно нещо стои човек. Дайте да ги видим, да ги чистим тия неща. Лошото е, че те не са тук. Добре, няма значение, то си има начин, има си прокуратура, има си ред. Има ред, който ние можем да ги, вие да си ги подгоните и да им търсите отговорност. Защото аз, доколкото разбирам, вие сте легитимните, другите дружинка не е легитимна, или не е така. Добре, хората, които са с паничката, какви са? Няма, не е регистрирано такова. Те не са регистрирани. Не е регистрирано. Добре, значи те нарушават закона. Те са хора, които нарушават закона. Давайте си ги на съда. Имате си адвокат. Задействате си нещата, какво ги търпите. Защо трябва да се случват тези неща? Те са дадени много за... Има си закони в тази държави и тези закони трябва да се спазват. Убийствата по една година не са си платили човешките карти. Добре, тия хора, още един въпрос, тия хора в първората за лов или не влизат? Те парите като са не влизат. Официално би трябвало да влизат. Добре, кой го контролира, кой може да каже, те влизат или не влизат? За това хванахте вече. Моля? Хванахте браконьерства миналия месец. Добре, като ги хванахте, какъв е ефектът? Полицията и там вече... Досъдебно производство има. Производство се прави. Добре, хубаво. Така. Това, което го каза и Васко, говорим, че тук да ни говорите, слушам ви хубаво. Така е, може би вие сте... Аз съм сигурен, че вие сте правите, защото като виждам хора, които са тук и са застанали, нали, с лицето си и с авторитета си, те няма да дойдат за това, дето плати гората, вие знаете за какво става въпрос. Идеята ми е какво правите от тук натам. Защото същия този господин е идвал много пъти и при господин кмет. При мен също е идвал. Но честно да ви кажа, аз не разбрах защо идва при мен. Разговаряхме, може би, по продължение на час, аз не можах да разбера този човек какво иска. И тук, сега като разговаряхме, викам на Васко, кажи ми за какво става въпрос. И с Васко там говорихме. Често ви казвам, аз наистина не можах да разбера за какво става въпрос. Той ни такива бъркани ги говори, че тръгва от една страна, отива на друга. Страшна картина. Така, какво правим от тук натам? За да бъдете изчистени и от утре да си отивате в гората, да се ловувате законно, всичко да бъде точно. Какво ще правим от тук натам? Какво вие ще направите? Какво е решението? Кажете какво е решението. Вие сте хората, които ще го кажат. Държавата вие да го каже това нещо. Значи тия хора трябва да се застопорят, вие си плащате членски внос, отивате си на лов и няма никакъв проблем. Но как ще стане това нещо? Ето това на мен не ми стана ясно. Аз не разбрах от тук натам вие какво ще правите. Ние тия хора да ги викаме всяка седмица тук да идват при. Ще ходиме лов, какво ще правим? Събрахме разрешителни да не може да си ходим лов, не трябва да брак. Добре, значи въпросът е решен, така ли? До следващата жалба на Пъничко. И следващото обаждане на 112, че има нарушители еди къде си. Ма аз не знам, най-накрая, значи, вярвайте ми, отиваме в район. Мислите ли, че след тия разправи, които са в момента, някой ще тръгне да прави някакво нарушение? С съответното разрешително, съответните изисквания, абсолютно всичко. Влизаме в гората, едва ли не фарчат едни, не знам и аз какви. Нарушители ловуват незаконно. Кои са тия нарушители, бе? Това сме ние, които по етапен ред имаме разрешително за това нещо. Какво да им кажа на тия хора? Не дейте да ходите на лов, че оне ще се обади. Той това ползва. Значи вие не може да го спрете да се обажда. Това никой не може да му отнеме това право. За той може да се звъни през 5 минути на 112 и това е друг въпрос. Но въпрос е хората, които идват и ви правят проверка, да се знаят, като видят документите, да няма никакъв проблем. И вие пак да се отидете на лов. Това е. Така че вие този проблем трябва да го мислите по някакъв начин, да го решите с този паничка или чиника или какъв е там, да се оправяте с него и това е. Не може така. Аз си гледам тук хора, аз тук всичките, които ви виждам, сте хора с авторитет, хора, които ви познавам, нищо не знам за какво става въпрос. И сега в един момент някакъв там ще ви се... Не знам, решавайте го въпрос. Защото на мен не ми стана ясно, често ви казвам. Господин Кмете, от това, което... С две думи само искам да ви кажа, че от закон, аз го подчертах и го казах няколко пъти, от законова страна, това
каквото изисква закона за този вид дейност, ние го имаме. И сме го направили. И съответните институции са се произнесли за това нещо. Включително и съда. Включително и съда на 2 пъти. Но сега в един момент се явява въпроса, идва някакъв и казва, ама това защо така е направено? Еми, защо? Ние сме страна, значи за да се сключи договор. Ние сме страна в този договор. Има си правила за сключването на този договор. Ние сме участвали, пак подчертавам, участвали сме в тази целта. Процедура, която е участвала. Господин Дамянов, аз към вас искам един въпрос имам само. Винаги ли ще реагирате на... Вие сте длъжни, вероятно, на всяка една негова жалба или молба или заявление, или как да го кажа. Длъжен е. И това трябва да... Както не мога да му забраниме да се обажда, така трябва и да реагира. Няма как. Значи тия хора трябва да минават през... Не. Значи идеята е въпросът да намери решение. Значи, ето за това говоря. И това беше етап от... Срещата е етап от решението. Чакат се провали тази среща, ще гледаме да го финализираме в кратък срок, защото някой се занимава перманентно. Добре, значи хората ще отвуват или няма да отвуват? Ще отвуват, те си имат договор. Всичко, което е направено на междуна воля. Те молят, за да не става инцидент, не знам дали, за да не се случи някакъв инцидент. Значи, пак да ви кажа, ние сме отворени, казвам го и го заявявам мое име от името на сдружението, че сме отворени към тия хора. Да има някакъв диалог, но както виждате, диалогът е прекъснат. От тяхна страна. Не, фактът, че те не дойдеха тази вечер, може би ще да бъде най-добре. Извинявайте, в момента имат събрание във Велиско, аз това го научих. Последния момент. Има, да. Да, извикам, ние за това няма да дойдем. Да, значи, хората, които дойдеха тук и оказаха уважението към дружинката, са тук. Те не са в Велиско. Така че ти от Велиско да си беха направили труда да дойдат. Сега какво да направим, като ги няма тех, ние какво да направим? За мен е важно вие да си използвате, вие да можете да си ползвате правото на лов, това е. За мен това е важно. Вие да можете да ходите да си ловувате, това е. Ловец от Велиско е тук. Байко да Вучев от Велиско. Ние сме от 65-та година членове. Това не нищо не го седне. Аз мисля, че нещата ще се решат, щом като това е етап от развитието на разговора да се действат нещата напред, мисля, че нещата ще приключат. Но и го отсвета и подсвета. Да не съм на мястото на господин Колев в сутрешната жалба. Още сутринта ще бъде внесено нещо. Еми, сега какво да направим? Вие пък ще пресемате нещата и това е. Какво ще правим сега от тук да седне или какво? Аз искам да ви кажа, че от момента, в който дойдох тук като директор на това стопанство, се запознах с всичките тия проблеми и веднага ми се стовариха на главата и потърсих начин да ги решим тези неща. Значи, по моя инициатива, аз отидох с вас, отидохме в изпълнителната агенция по горите. Разговаряли сме. Лично с Бисер Дача сме говорили. Идеята беше такава, да се поканат хората да дойдат в сдружението, защото те по право са членове на това сдружение. И направихме среща, направихме управителен съвет, заедно с всички, на които всички, които имаха желание от страна на паничката, дойдоха и бяха приети. Значи това беше по моя инициатива направено. Хората може да има някой тук от тази ръка беше. Така е вече. Сега правим още едно такова нещо. Само, че явно, че няма вече хора, които искат да дойдат в това сдружение да членуват. Значи, какво правим от тук насетне? Доколкото разбирам, сдружението е отворено да приеме всеки един, който иска да дойде. Това правим. Щом като дойде, ще приемеш паничката. И паничката ще го приеме, защото... Така че това правим тук нататък, нали? С моя инициатива също мога да се действам за всяко едно вече. Не искам да остават хора без право на лов. Благодаря на всички, които се отзоваха на този форум. Може би ви стана ясна каква е дилемата. От нас зависи, ние решаваме. Каквото трябва да правим. Вие нещо да... Взимайте, пожите и айде.